أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Както преди предишните проповеди споменавах събития по времето на Хазрат Мухаммад салалаху алейхи васелам през неговия живот и събитията, които са се случвали. Днес ще спомена за едно събитие до Бану Фазара и убийството на Абу Рафи. Наистина ли Кирфа е била убита от мюсюлманите? В връзка с експедицията на Бану Фазара се споменава убийството на Кирфа. При анализ на исторически разкази става очевидно, че това е един фалшив инцидент. Хазрат Мирза Башир Ахмад разилянаху е написал, че на мястото на горе споменатата сария на Хазрат Абу Бакр разилянаху, Ибн Саад споменава сария, в която Заид бин Харис е бил командир, а с други думи Ибн Саад споменава Заид бин Хариса като командир на тази битка. Вместо Хазрат Абу Бакър, нещо повече различавайки се и в подробностите, той пише, че тази експедиция трябваше да дисциплинира Бану Фазара, който живееше близо до Вадиул Кура и който бе нападнал търговски керван на мюсюлманите, открадвайки цялото богатство и стоки. Движещата сила за тази група е била, че имаше една възрастна жена на име Кирфа, която бе твърд враг на ислама. Когато тази дама бе заловена, мъж на име Каис от партията на Заид я убил. И Ибн Саад описва историята на това убийство, като и двата й крака били вързани за две различни камили и след това
тези две камили били закарани в противоположни посоки, поради което тази дама била буквално разкъсана на две части и след това дъщеря е била поверена на Салман бин Аква. Това е тази история, която до известна степен също е спомената от Ибн Исхак. Накратко, въз основа на този разказ сър Уилям Мюър, който е свикнал да предоставя повече подробности от повечето европейски историци, много ентусиазирано прави това събитие връхната точка на своята книга като пример за варварския дух на мюсюлманите. В интерес на истината сър Уилям пише, че самата причина да включи това в книгата си е, че мюсюлманите са извършили жестоко дело в това събитие. Като такъв той е написал, че тази година имаше няколко маловажни нападения, които едва ли трябва да се споменават, но не трябва да пропускаме едно жестоко дело. Историк, който дава предпочитание на едно събитие пред друго, само на базата на това, че предоставя доказателство за бруталността и безмилостната на един народ, безмилостността на един народ и го прави една важна точка на своята книга и всъщност не заслужава да бъде наричан безпристрастен изследовател. Това е така, защото никога не може да се очаква, че такъв индивид ще обърне внимание на разследването, дали тази проява на бруталност е безмилостност, дали е вярна или не. Защото по този начин доказателството в негова полза се губи за него. И във всеки един случай господин Мюер е написал този разказ в книгата си с особен ентусиазъм, но както сега ще стане ясно, че това събитие бе напълно погрешно и категорично неоснователно. Освен това, както по отношение на записите, така и по отношение на рационалността, този разказ е оправдан като измислен. От гледна точка на рационалността трябва да се знае, че да затвориш жена, която не е осъдена за убийство, и след това да я убиеш в спокойствие, и след това да я убиеш по начин, който се разказва в този разказ, е нещо доста несъстоятелно. Ислямът категорично забранява дори убиването на жени и не само на бойното поле. И вече споменахме предишните събития, че на бойното поле нито възрастни хора, нито жени и деца биха наранявани от мюсюлманите. Инструкциите са били на светия пророк, салалаху алейхи ва салям, който той издаде това в забраната за убиване на жени в основната си дискусия за джихад. Като такова в хадис се споменава, че при един случай жена от вражеско племе е намерена мъртва на бойното поле
И въпреки, че не е известно при какви обстоятелства и от чия ръка е била убита, след като е видяла това, светия пророк салалаху алейхи ва салям бе много недоволен. Светият пророк салалаху алейхи ва салям категорично заявява на сподвижниците си, че това никога не трябва да се случва отново в бъдеще. По подобен начин се споменава, че всеки път, когато светия пророк салалаху алейхи ва салям изпращаше армия, в допълнение към всички останали съвети, една инструкция, която той даваше на своите другари, сподвижници, бе да не убиват жени и деца. При съществуването на тези основни инструкции да се мисли, че сподвижниците и сред тях Заид бин Харис, който бе като семейството на светия пророк салалаху алейхи ва салям, е убил или е убил жена по такъв грозен начин, описан от Ибн Саад, изобщо не може да се приеме. Несъмнено в този разказ, въпреки че убийството не е приписано на Заид, а по-скоро е приписано на друг мюсюлманин, но тъй като този случай се е случил под командването на Заид, така или иначе крайната отговорност ще падне върху него. По отношение на Заид, да се мисли, че той е допуснал нещо от това естество да се случи под негово наблюдение, знаейки много добре учението на светия пророк салалаху алейхи ва салям, не може да се приеме ни най-малко. Неизменно, ако една жена извърши престъпление, тя ще получи наказание за това престъпление и законът на никоя религия, нито законът на която и да е държава не изключва жената от наказанието за престъпление. И в случай на наказване на жени, по-скоро дори екзекуция за наказание за убийство, се отпечатваха ежедневно. И въпреки това убийството на жена само поради религиозна вражда и още повече да я убиеш по такъв особен начин, описан в това повествование, е такова действие, което е ясно отхвърлено от основните инструкции и учения на светия пророк салалаху алейхи ва салям и целия като исламска история и учение. Това не се е случило. Освен това, ако се твърди, че тази жена е била престъпница и както се е споменава в различни разкази, тя е заговорничила да убие светия пророк салалаху алейхи ва салям. И поради тази причина присъдата за убийство може да бъде законно издадена срещу нея. И тогава това е правилно, но въпросът е, ако сподвижниците на светия пророк салалаху алейхи ва салям не са убивали по тежки и жестоки престъпници от Умми Кирфа и при това врагове от мъже по този начин, тогава да мислим, че една възрастна дама е била третирана по този начин от ръководството на добре информиран спътник като Заид бин Харис, е напълно неприемлив. Следователно, от рационална гледна точка, измислиците и фалшивите разкази на тази история са очевидни и ясни. Никой безпристрастен човек не може да намери място да се съмнява в това учение.
दोनों में जिक्र मौजूद है कि बनु फजारा की रईस एक बूढ़ी औरत थी। दोनों में इस औरत के कैद किए जाने का जिक्र है। Сега остава аспектът на разказа, следователно първо от Ибн Исаак или Ибн Исаак не са предоставили удостоверение за това предание и без надежден източник, предание от този вид, което е в противоречие с ясната инструкция на светия пророк салалаху алейхи ва салям и общите и добре известни практиката на сподвижниците им, изобщо не може да се приеме. Второ, точно този разказ е споменат в Сахih Муслим и Сунан Аби Дауд, които са две много автентични книги на хадисите, но споменаването на убийството на Умме Кирфа изобщо не е споменато, освен това в различни други подробности. Този разказ се различава от този на Ибн Саад и другите. И нещо повече, че в хадисите са определено и всеобщо приети като много по-надежни и заслужаващи предпочитание. Поради тази причина разказът на Ибн Саад и други нямат тежест в сравнение с този на Сахih Муслим и Сунан Абу Дауд. Това разграничение става още по-очевидно, когато имаме предвид, че там, където Ибн Саад и Ибн Исхак са споменали своите предания без никаква автентификация, от друга страна имам Муслим и Абу Дауд са предоставили пълна автентичност за своите предания, така или иначе в сравнение с предпазливостта, упражнявана от мухадисите, които работиха много благоразумно, общите разкази на историците нямат стойност. Начинът, по който този разказ е записан в Сахih Муслим и Сунан Абу Дауд, вече бе споменат по-горе и в него дори не се споменава за убийството на Умми Кирфа. Неизменно в разказа на Муслим и Абу Дауд името на Умми Кирфа не се споменава и името на командира също е записано като Абу Бакър и вместо Заид. Независимо от това не можем да си представим, че тази експедиция била съвсем друга, тъй като останалите важни детайли са същите в своята съвкупност. Например, и в двата разказа е описано, че тази експедиция е била срещу Бану Фазара. И в двата разказа се споменава, че вождът на Бану Фазара е била възрастна дама. И в двата разказа споменават затварянето на тази дама. И в двата разказа се споменава, че тази дама е имала дъщеря, която също е била затворена с нея. И в двата разказа се споменава, че това момиче е било дадено на Салма бин Аква. Освен това, има прилики в други факти. Сега помислете, при наличието на тези значителни фундаментални общи неща, възможно ли е индивидът да си представи, че това са две различни сметки? Въпреки това ние не почиваме само на тази рационална аргументация и по-скоро изследователите на миналото ясно са написали, че разказът на Сахih Муслим и Сунан Аби Дауд е същият, който Ибн Саад е записал по друг начин. Като такива Алама Зуркан, имам Сухайл и Алама Алаби ясно са написали, че това е същият разказ, който Ибн Саад
Ибн Исхак погрешно споменават в историята на Умми Кирфа. Въпреки това, нещо повече от това доказателство за факта, че това е един и същ разказ, че Табри е споменал и двата разказа един до друг и ясно е написал, че и двата разказа са едно и също нещо. Следователно е напълно неоспоримо, че в разказа на Салма бин Кейк е записан от Муслим и Абу Дауд е споменат същия разказ, който Ибн Саад и Ибн Хишам погрешно са записали под името Сария на Умме Кирфа. Освен това, разказът на Сиха, който е споменат с удостоверението, е разказан от човек, който е участвал в събитието. В случай е достоен за предимство пред неавтентифицирания разказ на Ибн Саад и Ибн Хишам. Поради тази причина няма място за съмнение в факта, че разказът за варварското убийство на Умме Кирфа е напълно лъжлив разказ, без основание, който поради благосклонността на скрит враг на исляма или лицемер намери своето място в някои исторически разкази. Истината е, че истинността на тази история не е нищо повече от това, което са споменали Муслим и Абу Дауд. Не е изненадващо погрешно описание да бъде записано в историята, защото такива примери има в историята на всяка страна и нация. Изненадващо е обаче, че човек като Сър Уилям да даде място на този погрешен разказ в книгата си без каквото и да е разследване и открито да признае, че целта на записа му е била просто да се намери пример за жестоко дело на мюсюлманите в него. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разенху е написал, че съществува разногласие между разказите по отношение на убийството на Абу Рафи в следващите книги на Бухари и просто го споменава като случило се след убийството на Кааб бин Ашраф, без да уточнява дата, което е вярно. И в двата случая, може би, и двете сметки са били споменати заедно, тъй като естественото им идентично Табари го е поставил в 3 хиджри, след появата на Кааб бин Ашраф, и Лакиди го споменава в 4 хиджри, позовавайки се на Ибн Исхак. Ибн Хишам просто го е записал като след газва на Бану Курейза, което се е случило към края на 5 хиджри, и по този начин може да се счита, че се е случило през началото на 6 хиджри. Въпреки това Ибн Саад го е записал конкретно в 6 хиджри и повечето историци заемат позицията на Ибн Саад. Аллах знае най-добре как се Хазрат Мирза Башир Ахмад Разенху е написал относно
как се разигра убийството на Абу Рафи. Тези техни пакости и подстрекателства на еврейските вождове не спряха и доведоха до опасни конфликти в битката при Ахзаб срещу мюсюлманите през 5 хижри. Сред тях Хуей бин Ахтаб вече бе намерил края си заедно с Бану Курейза. Въпреки това, Селам бин Абил Хухейк, чието наименование бе Абу Рафи, все още бе ангажиран свободно в правенето на своите пакости, както преди в района на Хайбар. По-скоро унизителният провал на Ахзаб и ужасният край на Бану Курейза само още повече засилваха враждебността му, тъй като селището на племената на Гатван бе разположено близо до Хайбар и евреите на Хайбар бяха сякаш съседи на племената на Найт. Поради тази причина Абу Рафи, който бе много заможен и влиятелен търговец, бе създал обичай да подбужда варварските и войнолюбиви племена на Наджд срещу мюсюлманите. В своята враждебност към светия пророк салалаху алейхи ва салям, той бе като Кааб бин Ашраф и като такъв през онази епоха, която споменаваме сега, той бе дал на хората от Гатаван много значителна финансова помощ, за да започнат нападение срещу светия пророк салалаху алейхи ва салям. Освен това е доказано от историята, че евреите от Хайбар, които създаваха безредици по времето на Абу Рафи, също стояха зад заплахата, която се появи срещу мюсюлманите от Бану Саад през месец Шабан, за защита от които бе изпратена армия от Медина и под ръководството на Хазрат Али разделено. Това обаче не бе достатъчно, на Абу Рафи и неговата вражда бе жадна за мюсюлманска кръв и личността на светия пророк салалаху алейхи ва салям бе трън в окото му. Следователно, в крайна сметка, планът, който той използва, бе, че по подобие на битката при Ахзаб, той отново започна да обикаля племената на Гатван и други племена и започна да събира голяма армия, за да унищожи мюсюлманите. Когато положението на нещата достигна тази степен и сцените на Ахзаб отново започнаха да се появяват пред очите на мюсюлманите. Няколко души от ансарите на Хазрадж се представиха пред светия пророк салалаху алейхи ва салям и казаха: сега решението на тези безредици не са нищо друго, освен да се сложи край на ръководителя на тези вълнения, имайки предвид факта, че елиминирането на един единствен бунтовник е по-предпочитано от масово кръвопролитие в цялата земя. Светия пророк салалаху алейхи ва салям е дал разрешение на тези сподвижници. Той е изпратил 4 сподвижници от Азрадж под ръководството на Абдулла бин Атик Ансари към Абу Рафи
И въпреки това, когато ги изпрати, той подчерта, вижте тук изобщо не убивайте жена или дете. И следователно през месец Рамазан, 6 хиджри, тази група тръгна и се завърна след много умело изпълнение на мисията си. По този начин тези облаци от бедствия се разпръснаха от небето на Медина. Подробностите за този разказ се споменават в Сахи Бухари, който е най-автентичен в това отношение на записани като такива. Бара бин Азиб разказва, че светия пророк салалаху е изпратил група от своите сподвижници да убият евреи на Абу Рафи и назначил Абдула бин Атик за техен лидер. Историята на Абу Рафи е, че той нанесе голяма скръб на светия пророк салалаху и е подбуждал и помагал на хората срещу светия пророк салалаху. И когато Абдула бин Атик и неговите спътници стигнали близо до замъка на Абу Рафи и слънцето залезе, Абдула бин Атик оставил спътниците си зад себе си и продължил към портата на неговия дом. Той се покрил със своята мантия и седнал, сякаш откликвайки на зова на природата. Когато вратарят се приближил до входа на дома, той извикал на Абдула бин Атик и казал: о, слуга на Аллах, влез ако искаш, защото съм на път да затворя портата. Все още съм покрит с мантията си. Абдула бин Атик бързо влезе през портата и се скрил в едната страна на този дом. Пазачът затворил портата, окачил ключа на близкото колче и си тръгнал. След това започнал разказът на самия Абдула бин Атик. Той разказва, че първо и най-важно станах и отворих ключалката на портата, така че да може да се излезе бързо и лесно, ако е необходимо. По това време Абу Рафи бе в своите стаи и много хора бяха седнали около него в нощно събрание и разговаряха помежду си. Когато тези хора се разпръснаха и настъпи тишина, аз се качих по стълбите към дома му и внимавах винаги, когато стигна до врата, да вляза в нея и да я затворя. Когато стигнах до стаята на Абу Рафи, той беше загасил фенера си и се готвеше да заспи. В стаята бе пълен мрак. Извиках името Абу Рафи, на което той отговори: кой е там? Така че скочих към източника на гласа и направих единен и силен удар на меч. Беше обаче много тъмно и поради недоумението си го пропуснах. Абу Рафи извика, след което излязох от стаята. След известно време влязох отново в стаята и промених гласа си. Попитах: о, Абу Рафи, какъв е този шум? Той не можа да познае променилия ми глас и каза да те изостави майка ти. Сега някой ме нападна с меч, къде си бил? Като чух този глас, аз отново скочих към него и го ударих с меча. Този път ударът ми беше точен, но той все още не беше мъртъв, след което го атакувах за трети път и го убих.
След това бързо отворих вратите една по една, докато стигна извън дома. Когато обаче слизах по стълбите, оставаха още няколко стъпала и си помислих, че съм стигнал до земята, поради което паднах и си счупих крака. В друг разказ се споменава, че кракът беше изкълчен. Аз обаче го завързах с тюрбана си и се измъкнах. Но си казах, че докато не съм напълно убеден, че Абу Рафи е мъртъв, няма да си тръгна от тук. Затова се скрих на място близо до замъка. На следващата сутрин чух гласа на някой от вътрешността на замка, който казваше: Абу Рафи, търговец на Хиджаз, е починал. След това станах и бавно, но постепенно се срещнах с подвижниците си. При пристигането си в Медина ние информирахме светия пророк салалаху алейхи ва салям за смъртта на Абу Рафи. След като изслуша целия разказ, светия пророк съвсем каза: протегни счупения си крак. Протегнах крака си и светия пророк потърка благословената си ръка върху крака ми, докато се молеше, и се почувствах така, сякаш никога не съм имал никаква болка в крака си. В едно друго предание се споменава, че когато Абдула бин Атик нападнал Абу Рафи, жена му започнала да крещи силно, при което той се разтревожил, че другите може да бъдат предупредени от нейния шум и врява. След това той вдигнал меч си, за да я убие, но тогава си спомнил, че светия пророк е забранил убиването на жени и затова се въздържал от това. На този етап не е необходимо да навлизаме в дискусия относно оправданието за убийството на Абу Рафи. По принцип трябва да се запомнят следните точки, че през тази епоха мюсюлманите бяха в много слабо състояние, заобиколени от бедствия и всички посоки, и огънят на враждата пламтеше из цялата страна срещу тях. Сякаш цялата земя се обединяваше да унищожи мюсюлманите и светия пророк салалаху алейхи ва салям. В тези деликатни времена Абу Рафи подклаждаше огъня, който бе разпален срещу мюсюлманите. Освен това, чрез своята власт, влияние и богатство, той подбуждаше различните племена на Арабия срещу ислама. И освен това, по подобие на Газва, Ахзаб, той се готвил да обедини варварските племена на Арабия, за да започне отново нападение срещу Медина. През тази епоха в Арабия не е имало правителство, чрез което да може да раздава правосъдие, и вместо това всяко племе бе свободно и независимо. Следователно нямаше друг вариант, освен да се използва стратегия за самозащита. Еврейският народ вече бе в война с ислама и по това време имаше състояние на война между мюсюлманите и евреите. По това време положението на нещата бе такова, че ако силите бяха открито мобилизирани срещу евреите, щеше да има значителна загуба на живот и богатство. Възможно е огънят на войната да приеме формата на масово унищожение в цялата земя. При тези обстоятелства, каквото и да направиха спътниците, бе абсолютно правилно и благоразумно.
Още повече в състояние на война, когато една нация преминава през живот или смърт, стратегии от този род са напълно допустими. Освен това, както се изисква, всяка нация и всяка общност са използвали такива тактики, че през всички епохи, въпреки това е жалко, че в тази епоха на моралната деградация, емоциите на съчувствие към престъпниците са се увеличили до такава незаконна степен, че дори тиранинът става герой и наказанието, което получава, води до привличане на симпатиите на обикновените хора и престъпленията му са забравени. Въпреки това, що се отнася до ислама, ние признаваме, че той е чист от такива фалшиви емоции и обвинения. Той се отнася към престъпник като престъпник и разглежда негово наказание като милост към страната и обществото. Той учи, че гнилата част от тялото трябва да бъде ампутирана и не чака гнилата част от тялото да унищожи здравите. Сега остава начинът, по който е наложено наказанието по отношение на това, както бе споменато, като се имат предвид обстоятелствата в Арабия по това време и като се вземе предвид състоянието на война, което съществуваше между мюсюлманите и евреите. Методът, който бе използван, бе най-добрият и най-подходящият за мира на обществото. Ето защо ние вече сме написали бележка по тази тема към Кабина Ашраф в том 2, чието повторение не е необходимо тук. И по отношение на изцелението на крака на Абдула бин Атик не е ясно изяснено в разказа на Бухари дали това изцеление е настъпило незабавно по свръхестествен начин или е следвало бавно и постепенно естествен си ход на изцеление. В последния случай това ще се счита за нормално явление. Въздействието на молитвата на светия пророк Сасалам ще бъде разбрано до толкова, че чрез благословиите на неговата молитва това увреждане не е имало постоянен ефект и не е настъпил отрицателен резултат. По-скоро кракът на Абдула в крайна сметка бе възстановен до първоначалната си пълна сила и ефектите от нараняването изчезнаха напълно. Въпреки това, ако това изцеление се случи незабавно по свръхестествен начин, тогава със сигурност това събитие би било чудо, специално поставено от Аллах, което той прояви в резултат на молитва на неговия пратеник и слуга. Това бе за днес. Иншалла в следващия проповед ще спомена повече. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر